Здравейте! Искам да ви представя услуга, която екипът ни от инженери създаде специално за вас. Услуга, която за 6 месеца се превърна в най-търсения продукт от нашите потребители. Услуга, която е способна да провокира сетивата отвъд вашето въображение. TVC HD е иновационна медийна IP платформа, предлагаща над 100 телевизионни програми. Безплатен HD приемник с интерактивно меню и резолюция от убийствените 1080p. Да не забравяме и цифровия многоканален Dolby Digital звук, както и много други приятни изненади. Аз съм Антон Чипев, търговски директор в TVC. Сигурен съм в качеството на нашите услуги и затова искам да ви отправя изключително предложение. Станете абонат на услугата TVC HD само за 14 лева на месец. TVC HD. Провокирай сетивата си.